Учихме за водата, ние и се забавлявахме, като си правихме забавни опити. За този опит ще ни трябва хартияна лодка, купа с вода, тапа, орехче и ябълка. Когато пускаме във водата различни предмети, някои плават на дъното, а други потъват на дъното. Може ли да познаете кой ще потъне? Хартияната лодка ще потъне ли? Не. Където защо говорят? Вие знаете. Питат защо? Защото е лека. Браво. Я да видим. Браво, познахте. Напътът сте потънели? Не. Защо? Защото тя е лека. Я да видим. Браво, познахте. Орехче, ябълката ще потъне ли? Няма. Защо? Те не потъват ябълки. Я кажете на родителите. От череопа. Ай, беше много за вас. И искате ябълка? Ще потъне ли? Не. Да, Орехчето ще потъне ли? Защото е по-тежко. Края на празника ще потъне, защото му трябва време, докато отиде на дъното. Ръкопляскания. Този млад учен, а сега да видим другия учен. Какъв опит ни е подготвил? Сме готови? Доста, но да. Айде, Дани. Втори опит. Аз ще да втори опит. Втори опит ще ни трябва купа вода, силния буя и силен вятър. Вятърът, който духа над морето, прави вълни. Колкото по-силен е вятърът, толкова по-големи са... Я да направим синя вода първо. Да направим море. Хайде ми синята. Да. И ще ни трябва море, нали така? Точно така. Него. Може малко и моряка да сте. Така. И сега какво ще ни трябва пак? Чадър за плажа. Ще ни трябват вълни, за да ходят. Я опитай сега малко вятър направи. Малко по-силен ще ти трябва. Я избери някой. Айде да запитайте хора. Още по-силен вятър не трябва. Я някой силен баща с мускули. Добре. Айде тримата да допълним. Този опит. Колкото по-силен е вятъра, толкова
вълните.